Добър ден! Здравейте! Искам да направя един запис, тъй като от доста време не съм правил коментари в видеоформа. Пък и един така читател на блога ме попита. Разговаряхме за това. Той ми говореше, зададе ми въпрос за това дали пък белия терор преди 1944, преди 9 септември, не е породил червения терор, който бил след 9 септември. Той ми зададе въпроса и малко по-иначе. Терора през 20-23 година казва, дали не е породил терора след 9 септември. Но аз го разбирам, така тълкувам го въпроса му в по-широк смисъл. От друга страна, аз това му казах в самото начало, 20-21, 22-23 година у нас управляват земеделците на стамбулиски. Те са така, в никакъв случай не са бели. Бял терор, ако използваме тази символика, това са така в Русия специално царската армия и така нататък. Белите са дворяните, аристократите и така нататък, буржуазията да ги наречеме, а пък червените, това разбира се, са комунистите. Но стамбулийски не може да се нарече бял, той е така представител на една селска партия, идеолог и ръководител и така нататък. И той е поклонник, доколкото ми е известно, аз съм се интересувал все пак, поклонник бил голям на Мусолини, Бенито Мусолини. Значи, ако упражнявал терора, той тогава упражнявал. Той искал да управлява вечно, нали, земеделско, вечно земеделско управление на България. Имал някакви там теории, които много поддържава и на Мусолини, и на други тогава от това време диктатори. Мен ми се струва, че е симпатизирал и на това, което става в Русия, до някъде. У нас се притеснявал всички партии, старите демократични партии, които са направили тогашна България, той ме доста така пречки правил, нарушил демокрацията по наш така български манер. И също така притеснявал и комунистите. Преследвал ги, нали, някакви ограничения им е налагал и така нататък. Те затова му имат за комунистите. Не са могли да се така обединят с него и да направят работническо-селска власт, нали, революция и прочее. Та, може би пък този човек ме запита за събитията след 23-та година, когато Стамбулийски е бутнат от властта, от военните, от македонстващи там организации, военизирани и прочее, и доста така брутално е бил убит. Стамбулийски, неговата диктатура е примахната, идва правителството на Цанков, Александър Цанков, и той е направил възможното, за да спаси България от червената напаст, от комунистическата опасност, тъй като по това време пък нашите комунисти, те си получават директно заповеди от Москва, започват да организират и така една комунистическа революция. Тогава именно те правят този атентат в църквата Света Неделя, който е най-голям атентат до 11 септември 2001, толкова много хора избити на едно място. Това се е прославила нашата комунистическа партия. Значи те упражняват терор, още тогава червен терор, тероризъм даже. И разбира се, тогавашната власт е направила максималното, за да запази устоите на държавата. В блога ми, като аз писменно му отговорих, т.е. публикувах разговора ни в Skype. Но тогава по-кратечко,
Ето сега искам, понеже се обадиха и други хора, нали, в коментари, дадоха някои така ценни информации и прочее. До 9 септември у нас, така в партизански там боеве и прочее, и прочее, властта е убила от 23-та до 44-та година. Значи, за целият този период някъде около 4000 човека. Това са 20 години. А комунистите след 9 септември за няколко месеца убиват повече от 30 000 за няколко месеца. Така че несравними са тия неща. По мое мнение, комунистите, след като са оцапани с кръв до лактите, нали, душията и прочее, те търсят сега начин с задна дата да оправдаят своите престъпления срещу държавата, срещу нацията, защото в тия 45 години, които те управляваха, те нанесоха страшни поражения. Освен на репресии, убийства, концлагери и така нататък, те имат така огромни заслуги за съсипването на България и в стопанския смисъл, и в политическия. Те ликвидираха демокрацията за толкова много години. Направиха опит да превърнат народа в стадо, бездушно стадо, което само изпълнява заповеди на партайгеносците, на комунистите и така нататък, на партийните секретари. Даже този човек, като ме запита, той каза, че някакъв негов там чичо или не знам какъв, му развива теорията, че това, което били направили комунистите, виждате ли докъде се стига, което направили за тия 45 години, макар и, нали, жестокост и прочее, и прочее, то било оправдано от една историческа гледна точка и той го сравнявал с това, което бил направил Свети цар Борис I, който покръстил българите, и знаете, тогава е нанесъл така доста, той е действал с твърда ръка, избил е болярски родове и така нататък, за да въведе християнството. И значи те, комунистите, казват, това, което ние направихме след 9 септември, може да бъде сравнено с делото на Свети цар Борис I. Защото и той тогава с жестоко, с кръвопролитие е наложил християнството. А виждате ли докъде се стига? Първо, тая аналогия, така едромащабна историческа аналогия, просто е неоправдана. Тя е просто едно спекулиране, опит да се оправдаят по един такъв груб начин престъпленията на комунистите. Цар Борис I е правил и е бил вдъхновяван от едно, нали, велико историческо дело, което се съчетава с най-така дълбоките потребности на България, на нацията. Той присъединява България към християнския свят. Той воюва срещу езическата религия, срещу езичеството, митологията и така нататък, езическите вярвания, суеверия и прочее. Ликвидира хората, които са неспособни били за, разбира се, тогава така е било времето, той е любимия израз на комунистите, защото пък те обичат да се оправдават и с времето. И времето такива неща искало. Такова беше времето. Ние убивахме, ние си изпоцапахме ръцете с кръв до лактите, ние бяхме нещо като касапи, обаче такова било времето, историята искала това нещо. Опитват се по всякакви начини да се уневинят. Те се прочуха и с това. Вината поемали само с мезета. Не, той е нагъл израз. Човек, който го изрече, все още си стои така до Гоце Първанов, му е секретар, какъв му е. Имам предвид Филип Боков, а пък сестрата на Филип Боков, представете си, стана шеф на ЮНЕСКО. До къде сме я докарали?
Такива неща. Аз този запис го правя сега, така, не защото, нали, много съм се развълнувал от тия теми, просто до гуша ми е дошло от тяхната наглост, от шикаркавенията, от опитите, нали, да изопачават всичко. Те са комунистите прочути със лъжливостта си. Нито една дума не могат да кажат честно. Нямат съвест. Това е. Нито един миг не са се разкаяли за направеното. Ужасни поражения. Поне малко така да бях осъзнали какви вреди, какви злочестини са извършили спрямо собствения си народ, ако изобщо комунистите имат народ, защото те у нас, специално пък и по света, те са слуги на руските имперски така интереси. Винаги са били. Те са оръдие в ръцете на чужди сили. Са антибългарска така политическа, да, ако изобщо може да бъдат наречена политическа формация и сила. Защото политиката в истинския смисъл е по-реалистична, да има много партии и така нататък. Комунистите, знаете, не са търпели нито демокрация, нито свобода, нито човешки права, нищо. Само държавна сигурност остана от тях. И виждате сега какви неща се случват. Обаче на мен ми е много интересно, искам накрая и това да засегна. Ли агентите на държавна сигурност, посланници, дипломати и така нататък, оказа се половината от сегашните ни посланници били ченгето от държавна сигурност. Бойко Борисов, не защото той самият, както е известно, искал да учи факултет държавна сигурност в Симеоново, но не го приели. Не, такива неща се разказват. Той сам така усърдно ги разказва. Така че предполагам, той не толкова се е тронал по други причини. Ами, аз имам едно подозрение, просто иска да ги изтика. Сега има хубав повод да се сложи свои хора, така приятели, близки и така нататък. У нас така се разбира политиката. Но както и да е, той заяви и за момента все още поддържа това, че тия трябва да бъдат отзовани. И неговите аргументи, най-вече така афишираните аргументи са, че западните ни партньори, разбира се, не могат да търпат такива дипломати, които са служили на комунистическите тайни служби, а пък българската държавна сигурност, тя общо известно, аз не казвам нещо ново в този случай, тя е филиал на КГБ. Така че нашите български уж, български посланници, те, бидейки агенти на държавна сигурност, всъщност са били агенти на КГБ, т.е. те не са обслужвали българския интерес, а съветския, на комунистическата империя, на злото и така нататък. Президента Първанов, сега историята се погаври с него за последен път. Сега той трябва да подписва укази и да ги отзовава, защото са били агенти на държавна сигурност, но вижте, той, дето се подписва указите, също е бил агент на държавна сигурност. Виждате ли как историята се гаври с този човек? Достойният изход е да се махне, да си подаде оставката. Като един така нравствен жест. Обаче такива неща, нравственост, морал и прочее, не важат за комунистите. Значи сега той е принуден, самата историческа необходимост, нали, уж историк Първанов, го притиска и историята със своята ирония, със своята така висша справедливост се гаври с него. Той обаче шикалкави и няма да усети гаврата. Дори ще се принуди в един момент, нали, да подпише всички тия укази, да ги освободи. Ето и Божидар Димитров, негов пръв приятел, сътрудник, боен другар от държавна сигурност, си подаде оставката. Само президента обаче ще останеме в крайна сметка на положението, ако бъдат уволнени и дипломатите, и министри, и прочее, и прочее, ще се окаже, че само президента ще си оставиме агент на държавна сигурност и съответно на КГБ. Срам, резила.